Аз имам всичко, от което имам нужда, за да успея. Аз съм мотивиран. Аз съм силен. Моето поведение е определено от балансираното ми състояние на духа. Всичко, което правя, служи на моите цели, без да преча на другите. Всеки ден аз напълно вярвам на моята интуиция. Аз съм създаден с целта да правя велики неща. Аз съм перфектен партньор за моя перфектен партньор. Аз съм магнит, привличащ изобилие в моя живот. Страхът е само чувство. Аз го преодолявам и продължавам напред. Аз съм успешен във всяка сфера в живота ми. Аз съм единственият, който може да ме спре. Всичко е прекрасно. Тук и сега. Аз вярвам на Вселената, че правя най-доброто, на което съм способен, независимо от ситуацията. Аз съм лоялен. Аз съм почтителен и уважителен с всеки човек, когото срещна. Аз съм в мир със себе си. Аз уважавам себе си и всичко, което правя, ме кара да се чувствам завършен. Аз съм с отворено съзнание и използвам всяка възможност, която е около мен. Всички мои връзки имат цел и те ме изпълват. Аз избирам да виждам всички възможности около мен. Просперитетът е около мен. Просперитетът ме изпълва. Просперитетът се носи към мен и през мен. Аз съм способен на невероятни неща. Аз съм ценен. Аз съм балансиран. Всичко, от което имам нужда, идва в точния момент. Аз съм силен и с насочена енергия в моя собствен живот. Аз съм повече от достатъчно. Моето сърце е пълно. Аз съм специален. Аз не мога да променя друг човек. Аз просто оставям другите да бъдат себе си, а аз просто и истински се обичам. Аз съм спокоен за неконтролируемите неща, които се случват в живота ми. Аз съм готов за всякакви предизвикателства. Фокусирам се върху доброто във всяка ситуация. Аз съм наясно с моите грешки и аз се уча от тях. Аз вземам добри решения. Аз чувствам уважение към всичко, което ме заобикаля. Аз съм спокоен и релаксиран във всякакви ситуации. Аз съм създателят на моя живот. Аз съм пълен с енергия и извличам щастие. Аз съм над негативните мисли и ниските страсти. Аз съм благословен с безкрайни таланти и ги използвам всеки изминал ден. Аз мирно се отдръпвам от негативни хора. Аз съм вдъхновен с нови и добри идеи. Аз съм доволен с всички мои постижения. Аз съм смел и аз съм мирен. Аз съм положителен човек и животът ми е пълен с просперитет. Аз съм уважаван и много хора признават резултатите ми. Състраданието отмива гнева ми и ме изпълва с любов. Аз съм благословен със здраве и мотивация. Аз съм неразрушим. Аз излъчвам красота, чар и благоговение. Аз съм в мир с всичко, което е станало, става и ще стане в живота ми. Аз съм невероятно човешко създание. Аз съм горд с всичко, което съм постигнал толкова скоро. Аз се чувствам добре в кожата си. Цялата красота на Вселената е в мен. Аз вярвам на себе си, за да създам невероятен живот. Аз съм амбициозен. Аз съм безстрашен и поемам рискове.
Аз приемам нови преживявания. Аз съм любопитен. Аз съм благодарен на живота ми. Аз винаги съм щастлив около други хора. Аз изцяло се обичам. Аз съм готов да постигна велики неща в живота си. Моят вътрешен глас е винаги позитивен във всяка дадена ситуация. Мога да направя всичко, което си поставя за цел. Напълно вярвам в себе си. Аз лесно мога да кажа не, когато имам нужда от това. Аз съм продуктивен. Аз контролирам всеки аспект от живота ми. Аз се трудя усърдно. За мен е лесно да работя постоянно и да бъда продуктивен. Аз съм ефективен в моята работа. Аз съм продуктивен, мотивиран и изключително трудолюбив. Аз създавам своя собствен успех. Аз привличам изобилие в живота си. Аз мъдро реагирам на всяко препятствие на пътя. Аз съм свободен да бъда себе си. Аз съм достоен да бъда обичан и уважаван от прекрасен партньор. Аз привличам дълготрайни приятелства в живота си. Аз съм скромен и винаги готов да се уча. Аз си прощавам за всяка грешка, която съм правил. Аз реагирам с любов във всяка ситуация. Аз съм в контрол на всичко, което мисля и правя. Аз посрещам всяко препятствие с кураж. Аз се фокусирам върху настоящето. Аз съм обичан. Аз съм чудо. Щастието присъства във всяка мисъл, която имам. Всеки ден е подарък и аз благодарно го приемам. Аз съм свободен да живея в настоящето и да построя бляскаво бъдеще. Аз се наслаждавам на всеки процес към превръщането на мечтите ми в реалност. Аз съм благ и безстрашен. Аз се излекувам от всяко притеснение или недоразумение. Аз съм в безопасност. Миналото е минало и аз се фокусирам само на настоящето. Моята персоналност излъчва увереност. Аз съм дързък и отворен към света. Моето външно аз се среща с моето вътрешно аз. Аз съм абсолютно отговорен. Аз съм обграден от хора, които подкрепят и окуражават здравословни избори. Всички мои дела и мисли са пълни с любов и добрина. Аз съм наясно с всичко, което се случва около мен. Аз смело влизам в този свят, пълен с безкрайни възможности и щастие. Аз постоянно се уча. Богатството постоянно идва в моя живот. Аз оставям бедняческото мислене и прегръщам мисленето за изобилие. Аз съм господарят на своето съществуване. Аз съм в мир с всичко, което правя. Аз съм способен да посрещна огромен успех, здраво стъпил на земята. Аз преследвам всички свои мечти. Аз ставам по-добър и по-добър всеки изминал ден. Аз имам силата да достигна всички мои мечти. Аз съм грижовен, мил и обичащ тези, които ме обкръжават. Аз съм спокоен. Аз имам вяра в потенциала си. Аз съм истински приятел. Моят свят е пълен с красота. Аз вибрирам с енергия и красота. Аз имам силата да създам красив живот. Аз избирам да се обичам и да се уважавам. Аз се уча от всичко, което се случва в живота ми. Аз съм създателят на мира в себе си. Аз избирам да се освободя от всички разрушителни съмнения. Аз съм отворен към любов и щастие. Аз преминавам през всяка пречка със спокойствие.
Моят живот става все по и по-велик всеки ден, който мине. Аз обичам и уважавам тялото си. Аз съм силата на съзиданието. Аз съм уникална смес от любов и сила. Аз съм здрав и енергичен. Вселената ме подкрепя и ми носи само позитивни преживявания в живота. Фокусирам се само на моя живот и оставям другите да живеят техния си. Аз съм талантлив и специален. Аз съм позитивен във всичко, което правя. Аз приемам своята уникалност. Няма състезание, защото всички ние сме различни. Аз съм в безопасност. Аз съм страхотен и мъдър човек. Аз харесвам всичко, което виждам в мен. Аз съм единствен създател на моята реалност. Аз съм абсолютно отворен към всяка промяна в живота ми. Аз заслужавам да бъда обичан. Аз заслужавам да бъда уважаван. Аз заслужавам да живея щастлив живот. Аз вярвам на своята вътрешна мъдрост. Аз вярвам на инстинктите си. Обичта към хора се случва в момента в живота ми. Аз имам благодарно сърце, което привлича всички неща, които най-истински желая. Светът е невероятно място и аз се наслаждавам ентусиазирано на шанса да бъда на тази планета. Аз съм креативно и иновативно човешко същество. Аз съм щастлив с процеса на достигане на целите ми. Аз съм търпелив във всяка дейност, която имам. Моят ум е брилянтен. Моята душа е в мир. Аз излъчвам блаженство. Аз съм талантлив и използвам този подарък всеки Божи ден. Аз прощавам на тези, които са ме наранили и мирно се абстрахирам от тях. Аз съм воден във всичко, което върша от кураж, любов и доброта. Аз съм смел. Креативната енергия блика от мен и ме води към нови брилянтни идеи. Аз съм щастлив с моите постижения и с благословиите, които получавам. Аз имам безкраен потенциал да успея в живота си. Моите мисли са пълни с позитивизъм. Аз съм наясно с навиците си и постоянно ги подобрявам. Аз съм уважаван. Много хора ме оценяват и признават моята стойност. Всичко, което се случва в живота ми, в момента се случва за мое добро. Аз съм неразрушим. Аз съм убеден, че всяко лошо нещо ще премине и ще ми даде ценен урок. Моето бъдеще е точна проекция на това, което аз визуализирам сега. Аз съм подкрепен от Вселената в сбъдването на моите мечти. Аз съм мирно и спокойно същество. Моят път води към величие. Аз съм силен по природа и съзнанието ми е ясно. Аз съм в мир с всички и всичко, което дойде в живота ми. Аз съм в мир с всички и всичко, което идва в живота ми. Моята природа е божествена. Аз съм духовно същество. Животът ме обича. Аз съм отличен във всичко, което правя. Аз използвам пълния си потенциал и привличам само добри резултати. Моите мисли са само мисли, а мислите могат да бъдат променени. Аз съм в процеса на позитивна промяна. Аз се чувствам комфортно, гледайки в огледалото и казвайки «Обичам те». Аз прощавам на себе си и се освобождавам. Когато кажа «Да» на живота, животът ми отвръща с «Да». Аз съм способен да подмина страховете и границите си. Аз съм божествено насочван и защитен през цялото време. Аз вярвам на процеса, наречен живот. Аз съм дълбоко изпълнен от всичко, което правя. Когато прощавам на себе си, става по-лесно да простиш на другите.
Аз съм чудо и моят живот също е чудо. Всичко, което искам да знам, бива разкривано за мен в точното време. Аз съм обичан. Аз съм вдъхновение за другите. Аз работя усилено и се фокусирам върху това, което трябва да направя. Моят ден започва и свършва с благодарност. Аз съм страхотен слушател. Хората ми вярват. Аз приемам миналото си. Само хубаво може да дойде към мен. Аз съм красив и всеки ме обича. Аз съм обграден от невероятни хора. Аз съм боец. Аз отказвам да се предам, защото знам, че имам инструментите, с които да победя.